Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft, където ще играем Build Battle. Преди да започнем само, искам да ви напомня, че до вечера съм наживо някъде към 19.00 в стрим канала и ще играем Roleplay, така че ще ви очаквам. Ако желаете още Build Battle в Minecraft, пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и да видите какви постройки направихме. Приятно гледане. Хайде да направим някаква магическа книга. То веро ли избра книга? Аз. Така. Почвам по тебе да действам, така че... Добре, чай само да намеря материал, да, който да ползвам. А, първо... да, си виж какъв материал намерих. Виж, е това. Чакай! За корицата, добре, чакай. Ето тук. Трябва да има среда обаче. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тук е средата. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нека е отворена. Така. Ето тук отбелязвам средата. Добре, почвам да действам по тебе. Тук ли е дъно? И ето така, да. Маркирай. Същото и това по всяко едно време можем да го големим. Много дребна книжка стана. Дай да я разшири малко. Добре. Два блока от двете страни. Два блока. Дели да са два само. Да не развалиш центъра. Така. Как беше това? Това се... Оу. Още един блок трябва да сложиш. Що? Това се. Още един блок ти трябва. Добре. Той бе, не ги слагай там. Що? Що, така няма център. Как ти го направим? Е, нали един блок каза? Така сега вече има. Да, бе. Ти ме обърка. Добре, както и да е. Чакай. В страницата е така, сте говори да го запълни, да я запълни. Страницата с кварц. Не там, тука блокчета. Да, да, ама... Ох, то не мога да ползвам кварц обаче. А мога, казвам... ето такъв. Ето така. Тука ще добавя слаб по средата. Ето така. Опаля. Супер. Ето така. Аха, виж. Не, така. Не, също не вие как ще изглежда като ефект прегънато. Тази да бъде прегъната, добре? Да, мисля, че така е хубаво. Ама само тази, другата не. Да. Така. Бой се. Оп. Давай. Чакай, запълвай. Да направи ефекта плъв. Тя поне не е толкова много за запълване. Добре, готов съм, сега почвам да запълвам тази страна. Да, кефим как стана. Така. Опаля, 4 минути. Само трябва да доправим детайли. Я да видим как изглежда. Добре, тук имам идея, за да направим по-старинна. Сега ще видим, стой. Ще сложим сигурно някакви черни петънца. Тук ето така. Оп. Добре. Ох. Гледай са. За буквите трябва да измислим някакви символи. Ето така. Тук да речем по така. Обратното на другия. Измисли някакви глупости. Знаеш какво може да сложим едно такова... червено. Дето все едно са си отбелязали докъде са стигнали. Ето така. Книгоразделител. Кво? Книгоразделител. Да. Ама всъщност... Нека добавим още един цвят. За да си личи, че е такова. А от другата страна, знаеш какво мога да добавим? Да го направим като стая? Нещо като... Интерактивна книга? Ще телепортна. Да пък? Чакай, ама то пък не ни дава. Човек, ама... Дървото, материалите... Мега броукън. Няма да коментирам. Давай. Ела да помогнеш. Бяки само, че иска да пробвам нещо. Окей, добре, давай просто, защото нямаме време. Как бяха? Ето ги. Ще не ми дава, Иван. Не ми дава. Стълба, стер. Мале, ще репорт на играта. И защо са други цветове? Кое защо е друг цвят?
Как беше това? Печка? Овен. Как бяха това с книгите? Ето така. Букшелф. Мога ли да го ползвам? Мога. Айде де. Или им ще сложа. Чакай, чакай. Аз тук мислех да направя маса, ама... Да го дръпна ли настрани? Ще го дръпна. Чакай. Ето аз я сложих, аз я сложих. Напри го малко шарен да е. Добре бе, нали? Там е основата. Ето така. Готово, добави едно черно, червено тук. Така. Как беше да. Маса? Вейс. Чакай, той имаше едни, които можехме да поставим... Картини сложиш тук на балите. Добре. Тук добавям един ендър чест, ето така. Крафтинг. Мале, това бъгна. Не може да се единява да могат. Да не бъгва. Добре, мали, така. Еми, не стана най-хубавото нещо, което си представих в главата, но добре. Не разбирам честа с балите, картините и печките какво е, но... Трябваше да е съвсем друго нещо, но не ми даваше да го използвам. Това е интересно. А за книга със сигурност е по-лоша от нашата. Котка чете на котка книга. Заек. Ето магическа книга. Интересно. Скърсани страниците. Хай. О, репорт. Тук книги, защо репорт? Амогус, но е със. Беше си извадил... Оба. Като нашата идея. Май. Още библиотека. Една. Само дето няма рафтове, просто са нахвърлили книгите. И има змия. Това е готино! Червия по-скоро си търсеше книга, не знам. Това е наистина готино. Рафт с книги, един я пус, другия не. Колко време са си играли за оная глупостта? Гледай сега, тук по същия начин. Играли са си през цялото време да направят нещо, което е безмислено. Играли са си хората, мога да им харесва, какво са направили. Това е тази книга е оживяла. Не, това е карта. Тази книга дебела. Ако те трясна с нея, ще умреш. Ето го и нашето. И най-малко гласове. О, не, имаме, но доста добро. Айде! What? What? Втори сме! Как? Ама, моля! Нашата май е претруфена с мебели, мисля, че това е проблема. Не е претруфена! И само от едната страна беше... Тема! Динозавър. Как можеш да еш палатка, като има динозавър, бе? Къв трябва си? Айде да направим една гигантска палатка. Така. Гледай са, това е средата. Знаеш какво? Това ще обаче ще бъде от желязо. Ето така. И давай пускай една гигантска палатка додолу, а аз отпред ще направя един кемпфайер. От вълна ли да направя? Да. От вълна. Няма материали, бе, чуй. Аз тук сега ще направя един огромен кемпфайер. Чакай сега, докъде да я спусна тази палатка? Моля да обясни. Трябва да ми сложиш дъното. Е, знаеш до... Чакай малко. Не напред, бе! Почо? Настрани! Само да, настрани! Да, но това не е един прав ъгъл. Знам, ето... А, ти такава, да, разбрахте какво искаш. Добре, разбрахте. Как иначе ще вкараш огъня там? Не знаеш, че ще вкараш в палатката огън, кой прави така? Е, това ти казвам, но ти щеше да го вкараш. А. Ако го беше направил така. Бяла ли ще? Ми, вече почнахме бялата. Ето. Давай, аз правя това. Ти копирам твоята страна, както я направи. Добре. Ето не е нужно да е едно към едно. А, не е нужно. В момента... Това ми става гнус, като те видя как не ги копираш. В момента целта ни е да направим гигантска постройка, както повечето правят и печелят. Така че... Гигантските не помниш ли, че всъщност не са те, които печелят, а са малките сладките. Напротив, довери ми се сега, гледай как ще стане. Този огън няма да е най-хубавия, който съм правил, но... Поради размера, който ще бъде определено впечатляващ... Абе, Василе, какво си направил, бе, човек? За кое? Така, стой така... Тук нататък... Тук това така... Опаля... Три блока, леле, ти се едно си опитал да ме прецакаш. Не съм се опитал да те прецакам. Това така и сега взимам червена вълна, като това тук ще бъде уж огънят. Така. Не мога ти копирам дъното, твърде много работа. Ето така го цъкам. Оп.
Това е огънят. Харесва ми. Като... Чай да добавя малко жълтичко, примерно. Тук ще добавя... Да! Това щях да сложа. Въглени. Ето така. Ама прави палатката! Да бе, само да... Добре, добре. Какво да и направя? Цялата така назад ли? Да. Просто продължавай на... Просто ги продължи е така. Давай, ще ти помогна. Айде, не цялата, ама... Почти до края. Ето до тука. Разбрах. Така ще ти помогна. Може да добавим и още цветове. Това е постпамерската част. Отивам аз да сложа една риба да се пече. Рибопек мръсен. Като... Тука ще използвам... Ето така. Това. Това. Оп. Оп. Тъй. Тъй. Брат, това ще стане брутално. Мале, как буквално ме набичи да спамя тука блокчета. Да, давам ти леста работа. Любимото ми, толкова обичам да спамя блокчета. Толкова съм добър в това, леле. Със сигурно ще успея да го направя до края. Еми ще успееш да. Добре, ела направи една рибка, защото тебе те бива в рибките. Мале, точно свикнах да спамя. Не можеш да ми променяш така задачите. Ето тук трябва да направиш една рибка. Ти ще направиш една рибка. Аз правя палатката. Добре. Какъв цвят е рибата? Или се разменим, бързо кажи. Стой! Ти вече направи, направи по-сива бе пич, тя се пече. Чакай. Ще направим оранжевата рибка, която е. Време е напреди леко изгоряла на места, отдолу примерно сложи дърво. Да, кафяво ще сложа. Кафяво просто не знаех какъв цвят да бъде. И в центъра още да не е готов. Ето така. Тук ще добавим... Има ли как да добавя умряло око? Една секунда. Умряло око? Стой! Ако направиш да е нежизнено, кажи ми, моля ти се. Черно. Като в Майнкрафт нищо не е жизнено. Ето така. Всичко изглежда мъртво. След което добавяме... кафяво. Както ти каза. Да бъде леко изпечено. Само че... Това трябва да бъде ето така. За да си личи, че е рибка. Ето така. Тук ще добавя... червено като за уста. Кажи ми, че имам време. Това прилича ли на риба? Чакай само да довърша реда. Малко... Да, прилича на риба. Давай. Ще се справим. Як спам сега. И като един спамеш път... два пъти по-бързо от мен и ще го направим за много време. Ма ти верно. Аз ли как ги запълвам. Ти че не ги запълвам, не виждам се какво правя. Ако може да направим едно легло вътре, даже знаеш какво аз почвам да го правя. Не е легло, а такова, как се наричаха тия постелките? Човек, спален чувал, но няма, то няма... Колко служи червен килим отдолу. Това правя. Давай. Поп. Добре, само прави да ми останаха, готова е палатката почти, само един ред ми остава. Добре. Идвам да ти помогна да запълниш това. Аз го направих, не бой се. Бяла възглавница сложи ли отзад? Да. Даже две легла направих. Ето така. Добре, супер. Туе. Отзад ако можеш да го запълним. Е, нямаме време. Чакай, ще сложа още един пилон отзад, поне да е малко така. Добре. Аз мисля, че стана идеална. Даже, знаеш какво? Нямам време обаче. Готово е, стой, не пипай повече. Не, демит! Не пипай. 37 секунди останах. Супер стана, това трябва да спечели със сигурност. Исках да добавя огън ефект, обаче поради някаква причина не го намерих. Имаше лава и нещо друго. О, брат, нашите ще спусим, съм хипер доволен. Аз ти казах, довери се един път. Може би трябваше да направим коловете от дърво, това беше единствената грешка. Знам. Нищо. Не го е срам.
Малко по-добра е нашата, но формата на тази ми харесва повече. Защо така ги правят въгъла, лад? Защото им отнема по-малко време да я направят, сигурно, не знам. Това е малък лагер, видя ли? Знаеш ли, че всички ще направят лагер на огън и огън? Тая малко, не знам как работи физиката. Това пич даже и дъжд си е пуснал да вали. Ей, такива ефекти исках да добавя, но със сигурност не и във въздуха. О, хубаво е, че сме едни от последните. Защото ще кажат вау! Ето го. Да му си кажат вау! Предстои да разберем. Нито един не каза вау. Буквално всички други са направили едно и също. Ох, притеснявам се. Това какво е? Няма да спечелим. Аз вече го знам. А, това е огре палатка. То зависи, ето тук, например, той огън е по-голям от палатката. Смисъл... тази едната е добра, ама само едната, другата е потрес. Аз съм шега, че... шести. И така, за жалост, днес имаме второ и едно доста по-кофти място. Правих още доста игри, но там пък постройките не ми харесаха. Така че надявам се тези, които видяхте, да са ви харесали. Ако е така, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!